как ще започнем клипа? А, не знам, ти си го започваш аз. А ти се представиш? Здравейте, приятели! Този клип се лише е така. Надявам се, не. Да, стягам се. Аз се стегнат. Да. Аз мога да се стискам до колкото. Можеш ти. Какво да кажа? Суп. А, какво е това? Вот суп. А, вода. Така ли да започнем видеото? Тук я знам, как ли започнеш видеото? А къде съм пием бързо бомбонец? Ето и тук. Здравейте, приятели, аз съм Бол Петров и както сте разбрали от заглавието на това видео, правиме Bean Buzzle Challenge, който ще е комбинация с съм не съм видео с ето този господин. Представи се. Съм Борис от коса на този приятел. Така че нека да започваме. Подготвили сме си по 10 въпроса, които ще зададем един на друг и ако отговора е съм, съответно ще си вземем по едно такова бомбонче. Така че нека да започвам. Напивал ли се до безсъзнание? Не съм се напивал до безсъзнание. Ти? Емилия. Дай едно бомбонче. Черпата. Дай първо да има това бомбонче. Така. Това бомбонче е или повръщано, или прасковка. Така че приятно. Какво е? Да е прасковка. Добре, нека минаваме към моя въпрос. Акал ли си на публично място? Да. И ми. И аз съм го правил, така че се черпиме. Толкова аз си взема пръв. Едно такова беличко. С вкусна сперма. Това е или кокос, или в киснато мляко. Yes, кокос! Само да не пак са. Кучешка храна и шоколада твоя. Те тези двете бяха гадни. Обаче. Познава третия път. То замириса. А това има вкус на трева, бе. Как трева? Това е кучка рана, сигурно. Да. Чем го слушам? Обмислял ли си самоубийство? Еми, било ми много тъпо, но чак до самоубийство не съм стигал, но... Ай, ще взема бомбонче. Аз не съм. Аз не съм обислил самото. Чай да ги... Така. Това е... Бяла смърт. Това е пуганки с масло или развалено яйце? Развалените яйца. Доста хубаво нещо. Баси майката. То само дойде гамото. Това е ужасно. Пикал ли си в мишка? Пикал ли си в мишка? Даже оба с го бях обмислял. А, след тоя случай, да. Защото туалетната беше много мръсна. Кулея. Да. Те са между туалетта и чистихме с ароматни свещи. Това е бърко. И аз съм пикал в мишка, така че... И съм пикал в мишка. Ще му се ще взема бомбонче или ще го друснеш още три пъти. Добре, и аз си взема. Съм пикал в мишка. Така. Твоето е или укусена трева, или лайм, а моето е или в киснато мляко, или кокос. Пак също, на втората. Но твоето
че е готино. В смисъл и обсената трава ма е готино. Не е лошо, да. Обсената трава ли е? Добре. По-определено... Определено е кокос. Не, не, този път беше по-добре. Но обсена тървата. Тя горе е. Ти не си не дъркал трева? Не, но не кажа това. Така, следващия въпрос е някога дали си крал. Случвало се. И кой си крал? Еми, като малък, 100% съм крал нещо, някаква близалка от магазина, но последния случай беше наскоро и не бяха да ме. Вико взе една диня от по-зеленчука и така. И вика, бегайте бързо, ма носи динята под ръка. И търчи с нея. Аз бях като съучастник. Ти крал си? Да. И ми така да. И в Бургас бях тафил. Мечи вафли. Оу, не. Така, моето е или повръщам или праскотка, а твоето е разварено яйце или... или карамелизирани пупнки или фу? Или плесеняса от усиране. Така че... А, това не го заявам. На три, на три, две, едно. Yes, праскотка. Пресъня се озира, да бъде чека повръща. Тук те разминахме. Следващия въпрос е... Пушил ли стигари? Ще сме скивата. Или баха майката. Но и пушил съм, да. Случва се. Да, аз съм пробвал. То не е ли въпросът дали си пушил така редовно? Ти много разбежда. Да. Не си усеки си. Не. Пробвам. Мен пак не се пада кокос или... Този път това другото. Този път на тебе ти се пада... Не, това е път. Да, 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 това е. Развалено яйце или пукан ти смисло? А моето е... Кисното мляко или кокос. Айде! Не разваляме ли те, не? Кога е моето е кисното мляко? Брат, не бях я развалил. Тя толкова на нищо няма вкус вече, бе. Баси ме ето. Ял ли си кучешка храна? Аз не съм ял кучешка храна. Аз преди малко хапнах. Ааа. Но не, иначе не съм я. Не, съм я само по-тъжка. Добре. Някога катастрофирал ли си? Не. Ами аз не съм. Така че продължавам. Победа. Гледал ли си порно филм? Салата е много... Мисля, че и двамата ще се почерпим. Много добър да прощаваме. Ще се окуни не е. Не. Е, сега пак ще ям кучка храна, сигурно. И виж са, аз съм повръщан или прасковка, ти си кучка храна или шоколадов пудинг. Три, две, една. Прасковка. Пудинг. Йо, няма, това път е готино. Кучната храна, може не беше толкова зла. Така ли? Прилично, да. Следващия въпрос е, пушил ли си трава? Пробвал съм! И аз така. Кехме пак. Няма да бъдам фанер. Не честно. Оу, yes. Моето е окусена трава или лайм, а твоето е кисното мляко или кокос. Няма достатъчно кола да бъдам после. Аз съм трябва на въснена трева. Като яка.
Ти случайно да не си писам това мляко? Случайно, май да. И така става. Това да ни почне смърди на война. Колата ти свърши. Аз ще го отсипам. Имал ли си фантазии с майката на приятел? Аз не съм. Ти не си? Не. Не съм го приятел с двете ми майки. Кувънки с масло или развалено яйце? Ай, запокънки с масло. Развареното яйце е много приятно, нали? Напивал ли си се? Еми, както разбрахме, съм се напивал и до безсъзнание. Значи взимаш, защото и аз съм се напивал, обаче чак до безсъзнание. Ох, предишния път с напиването беше много неприятно. Беше много неприятно. Това беше яйцето, нали? Не, това е кокоса и кисното мляко. А, то ли бе? Да. Аз съм лайм. Аз вече свикнал. Никога не съм карал кола. Карал съм. И аз. Аз съм карал на баща ми колата. Не знам. Не. А не, това някакво със зелен. Жълто и моето някакво странно топът. Моето е... О, не. Плесенясало тусиране е моето. Моето е супол. Окей, давай да пробваме. Че тво? Супол ли? Мимай да. Аз съм плесенясало сирене. Боле, майко, плесенясало се е май най-гадата от всички. И ще помориш, че ли? Флесно. Не знам с кой е това. Сочна куша. Не, сочна куша. Значи се пом. Да, но вече ми. Да, не съм толкова. Имаш имунитет, нали? Развих. Следващия въпрос е, ял ли си от земята? Брат, ял съм. Яс. Но не, мен пак ми се падна тази шипня. Това път даже няма погледна, какво ще ми се падне да бъдам. Че е малко. Ти ако искаш погледни, аз само ще влакна. И искам да ми кажеш какво е. Така, окей, аз видях какво ще е. Добре. И е спасовка. Моето е вкус на дъжд, бе. Това. Това е или пухни с масло или развалено яйце. Вероятно пухни с масло там. Ма да за погадни от яйцето. Никога не съм псувал детето си. Случвало се. И при мен, ама не искам да имам бомбонче пък. Не може. Ох. Ох, добре, толкова сме лайми или косената, да дай. Те две за бях хуя. Ах, но това. Ясно. Не е лошо. Много хуя фулен, ама. И по-добре от яйцето и от покрито смесо. Доста по-добре. Следващия въпрос е, имал ли си мокри сън, че с момичето, за харесваш? Не. Ако хареса момиче, имам си имам мокри сън, че с нея. Едно съм с други вечета. Което може да е. А, кучка храна, бе. Кучка храна
банан и шоколадов пудинг. Добре. Ще се мре днес. Това куча хана. Тя е вкусна. Тя е приятна даже. Не, вече нищо не ми е приятно. И това има вкус на боб. Има вкус на умрело в устата си, не знам за боба ти. Никога не съм си го надървил на публично място. Давай да се взимам въпрос. Без отговор. Аз пак съм с обсена трева или лайм. Късмет. Опа, черно. Това е черно като смъртта. Скункс или сладък корен. Не. Ами аз мисля да го пробвам. Чакай ме, ново. Сладко. Сладък кора. Сладък кора. Да. На мастико има вкус това малко. Да! За мен съм хипнал на мастико от устата си. Точно. На мастико има вкус. Харесва ли си песен на Сузанита? Всичките. Мога ти покажа да. Това е два бомбона. Аз седим един, обаче ти седимаш два. Ама заедно ли трябва гива? Да. Мо пак и трева. Така, едно ти е... Ох, не знам какво е. Развалено яйце или кубинка с масло. Аз другото борщ е. За тия всичките песни деца ви харесало. Ай, ти си тревата. Еми, давай. Аз съм лайм. Моето е пуканки лайм. Е, хайде, пак умрем. Следващия въпрос е, правил ли си секс на пейка? Не. Аз съм... Правил секс на пейка. Веднъж? Брат, това ако е развалено лице? Не, преселя са лосирани и карамелизирани пуканки. Давай, давай. Почна да боли главата от тя. Кое? Да не е плесенясал. Не, ба смърт. Да не е плесенясал. Плесенясал сирене, да. Мен ми се падна, ужасно е. Подига ми се. И така става. С този секс на тази пейка. Бягал ли си от час? Не. Да, бе, да. Да, бе, заедно сме го правили. Взимай. За кой път? Брат, по-добре те, кой ти се пада? Този цвят. Умряла риба или ягодово бананово смути? Хохом. Ако умрява риба, батко ще си. Аз съм трева. Това не мога ям. Това не мога ям. Не мога ям. Не мога. Толкова ли беше гадна? Ама това беше смърт. Ими, хора, останаха няколко бомбона. По едни за тебе. Не, стига. Аз ще взема едни. Грешка. Тотална грешка. Голяма грешка беше. Надявам се хора това видео да ви е харесало. Надявам се, аз, защото се дъпах майката. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се за моят YouTube канал и ще се видим в следващото видео. Чао!